Здравейте! Спектакълът Парижката Света Богородица се отличава със своята впечатляваща сценография, която извиква към живот скелета на емблематичната парижка катедрала, сцена и символ на вечната творба на Виктор Юго. За нея Димитър Стоянович, чието дело е драматизацията, казва: Парижката Света Богородица е дреха изтъкана от бляскави думи, която никога не се къса. Зимата ще те топли, лятото ще носи хлад на сърцето ти. Ще ти служи за завивка, под която ще сънуваш приказни истории за любов, коварство, страст и падение. Такава дреха не остарява, понякога трябва само да бъде извадена от гардероба, за да бъде изтупана от праха на годините и проветрена от нафталина на дребнотелието. Спектакълът можете да гледате на 6 и 28 февруари в Театър София. А за още новини и събития от сферата на културата, четете сайта на Информ.